Съединените американски щати нанесоха нови удари по йеменските хути. Заедно с Обединеното кралство те предприеха вълна от въздушни нападения в Йемен. Държавният секретар на Съединените американски щати Антони Блинкен се отправи на нова кризисна обиколка в Близкия изток, като се опита да прокара предложение за спиране на опустошителния конфликт в замяна на освобождаването на заложниците. В същото време съветникът по националната сигурност на Белия дом Джейк Съливан заяви, че САЩ не изключват възможността да ударят Иран и посочи, че предстоят още нападения срещу ислямистки бойци в региона, предават световните медии. Захващаме с тази тема заедно с професор Румен Кънчев, експерт по международна сигурност и геополитика, бивш заместник министър на отбраната. Здравейте, професоре. Добър ден. Благодаря ви за поканата. Радвам се да ви видя отново в студиото ни. Също. За съжаление, отново на масата поставяме притеснителни данни и информации за случващото се в Близкия изток. Говорим активно за действията на Съединените американски щати. Вие обаче в предварителния ни разговор сега си говорихме преди да влезем в ефир. Казахте, че е много важно да отбележим тук и действията на Русия в цялата тази картина. Заповядайте. Ще започна с малко по-отдалеч. Къде е Русия всъщност? Да, за да разберем точно къде е Русия. През 2019 година в Йерусалим по инициатива на Руска федерация, на Русия и на президента Путин беше проведена една много важна среща между съветниците по националната сигурност на американския президент Джон Болтън, тогава беше съветника по националната сигурност на руския президент Патрушев и съветника по националната сигурност Шабат на израелския президент. На тази среща, която следваше победата над ислямския джихад и така нататък, Русия лансира нова концепция за Близки изток. В централен момент, в която концепция беше, че Русия вече иска да играе ключова роля в Близкия изток. И не само ключова, ами че тя може да бъде гарант за сигурността в Близкият изток. Тази цялата работа вървеше добре, докато започна обаче кризата и войната, докато нахлу Русия в Украина. Тогава Путин изведнъж започна да говори за Зеленски като за еврейн. Лошия еврейн Зеленски, който ръководи Украина. Путин започна да говори изобщо за Холокоста, за денацификация на Украина. Нека да посочим тук, че това не може да бъде добре прието от израелците, които към този момент Русия считаше за Путин, смяташе за свой най-добър съюзник в региона, едва ли не, заради руското население там. Нека да кажем сега, че в края на студената война много руски евреи заминаха за Израел. Но структурата на тези евреи показва, че около 45% са украински. Те идват от Украина и от Беларус. Останалата част са руснаци. Тази част, която е в израелското общество, не можа да приеме нито войната срещу Украина и така нататък. Следващата грешка, която беше направена според мен от руското ръководство и лично от Путин, е свързана с самата война. Никой не знаеше в тази война, че ще се появи един нов технологичен компонент на войната. Това са дроновете. И Русия, и руското военно ръководство, оперативно-тактически и стратегически, не бяха подготвени за война с дронове. И тогава Путин направи грешката, според мене, или може би нямаше друг изход. Той започна изключително тесни контакти с Иран, смъртния враг на Израел в зоната. Тоест Иран е онази държава, която фактически произвежда 95% от дроновете Шахет, с които Русия атакува украинците. Така. Тоест, тук имаме това, което искам да кажа, само за да завърша. Тоест, имаме Русия наред с Иран, участва в два конфликта. Единият е в Украина, а другия в Близкия изток срещу Израел. И второ, от по-глобална гледна точка може да кажем, че в една и съща геополитическа рамка имаме два паралелно протичащи конфликта. Единият на Русия в Украина, другият е на САЩ в Близкия изток, която, разбира се, застава зад Израел. Добре, за да изясним още повече картината, искам да ви попитам следното. Надявам се да не го възприемете като упростяване на разговора, но доколко
голяма като сила е ролята на Русия в момента в конфликта в Близкия изток на база действията на Съединените американски щати и Великобритания? Това се опитвам да разбера. Доколко съществена е намесата на Русия за този конфликт? Да, ключов въпрос, разбира се. Значи Русия действа чрез Иран. Това исках да внуша с това, което казах до тук. Русия действа чрез Иран. Те са изключително близки. Мисля, че миналия път в вашето студие казах, че преди 25 години една група руски атомни физици отидоха и създадоха атомната програма за военни цели на Иран. Сега, че американците не им дават да произведат ядрено оръжие, това е друг въпрос. Но руснаци създадаха. Сега виждаме изключително тясно сътрудничество във връзка с конфликта в Украина. Значи руснаците не могат да издържат на този конфликт, ако не е тази фабрика за дронове, с която преди 3 месеца Шойгу подписва договор при едно посещение в Иран, да произвежда за руските дронове. Дронове само за Русия. Тоест, връзката на Русия вече идва с Близкия изток, върви чрез Иран. Чрез силното влияние върху Иран, според мен. Сега вие казвате по какъв начин. По много начин. Може да няма директни, очевидни неща. Но руското разузнаване в зоната е много силно. Ние знаем, че по традиция от периода от студената война, Русия имаше много силно идеологическо влияние в Близкият изток. И редица държави, техните лидери и ръководители, дори някои от тях са и сега на власт, бяха обучавани в института Патрис Лумба в Москва. Те бяха готвени за идеологически и политически ръководители в Близкият изток. И какъв е изходът тогава от така създавата се ситуация, която отразяват ежедневно и нашите международни редактори? Какво следва? Докъде може да ескалира това напрежение? Значи, напрежението в момента ескалира бавно, според мене. Добре е, защото американската дипломация се стреми всячески да ограничи конфликта. Той не е в полза на Америка, тъй като години наред, особено след 2008-2009 година, американската дипломация, както каза Кондолиза Райс, в която беше съветник по националната сигурност на президента, ние влизаме за да превърнем, за да демократизираме Близкия изток. Тоест години наред Америка се опитват да демократизират Близкият изток, стъпвайки, разбира се, върху своите близки отношения с Бахрейн, с Катар, където са командването на 5-ти флот на американската авиация в зоната, също така с Израел. Американската дипломация ще продължи да се опитва да сдържа този конфликт. Да няма вертикална ескалация на конфликта. Новия момент от 2 седмици, както знаете, са хутите. Те фактически имат 3 мотива за действията си там. Да, преди да кажете 3-те мотива, които са изключително важни, искам да ви попитам като скоба. Подценявани ли бяха йеменските хути до момента? Значи, имаше в нашата преса специално, пък и на Запад, първоначално имаше погрешни, според мен, оценки. Те се дефинираха като прокси, но те не са прокси на Иран. Те са партньор, по-скоро, стратегически важен партньор. И те не във всичко слушат, да кажем, Иран. Те имат свои задачи и своя мотивация. И трите точки на тази мотивация са: първо, това е идеологически план. Те искат смъртта, така е лозунга в техните доктрини. Смъртта на САЩ и на Израел. Това е идеологическата им мотивация. Втората мотивация, която е още по-важна, е, че хутите постепенно преди 20 години започна техния възход и те имат много сложно развитие, но нямаме време тук да го разкажем. Но постепенно от тях те придобиха много високо политическо самочувствие и, разбира се, военно-техническо. И вече те смятат, че могат да бъдат признати за един от ключовите фактори за мира в региона. Тоест, те се измерват вече с Иран, който е флагман на ислямизма. Подлежат ли обаче те на преговори? Доколко са глобална заплаха? Хутите не са глобална заплаха. Те нямат такива съоръжения, които могат да взриват региона. Те могат да правят това, което сега правят. Локално. Локално да действат. Не мисля, че те са проблем за Америка и за Великобритания, но проблема е това, че конфликта продължава да тлее и, както аз съм казал и в други медии, ние имаме една хоризонтална
ескалация на конфликта. Т.е. има опасност той да се в съседните страни да се разпространи, те да почнат да взимат отношение, както хутите по отношение на него. Но искам да кажа още нещо. На финала сме, да. Да, понеже разбирам, че вече времето изтича, да. Че фактически един голям проблем, който имаме в Близкия изток, колкото и неудобно ми е да го кажа, е всъщност с поведението на Нетаняху. Фактически политиката, която води Нетаняху в Близкия изток, разрушава всичко това, което през последните 15 години постигна американската дипломация. Така че това е следващия проблем. Освен това, той е вече и в много тежки отношения, не само с Иран, вечния му съперник, но и с Русия. Така че тази среща, с която започнах на трите съветници по националната сигурност през 2019 година в Ерусалим, фактически трябва да бъде ревизирана по друг начин, защото реалностите, които се развиват днес, са съвършено други. Благодаря ви, професоре, за това, че бяхте тук. Ще ви очакваме отново. Следим заедно с нашите международни редактори как се развива картината в Близкия изток. Професор Румен Кънчев, експерт по международна сигурност и геополитика, бивш заместник министър на отбраната в студиото на Твоя ден.